Ранчко предаде отбора, как се чувстваш? Амка, ужас. 5 пъти не можа да го отсира. Не можа да разбира болните сайлените. Само лъжат, не? Мръсници. Като мишелин, как се чувстваш? Добре. Но. Може да се засмееш пред камерата. Аз съм празен. Аз съм празен. 5-5. 8 сме остреляли. Общо, че измряха. Какво положението? Опит, брат, а? Излози този сърлеп. Ама си видях в топчето и това. Добре. Митко, там те изкараха на посия, изкарали си ти, какво ти е там, далак, дроп, какво имаш? Знаеш колко му изкочи? Ти, аз знаеш, че 5 пъти минаха и така вече. Знам, нали до мен минават, виждам ги. Ама, те са безпощадни червеници, не знам какво ще ги правим. Какво почваме? Те са. Те да почват. Нашите патрони къде са? Аз смятам, че трябва да обърнете един път обратно, за да може да смятате това за игра. Той ти малко. Аз имам още, бе. Мунициите са важни, това е почти една победа, човек. Отваря, колко имаш? 4. Добре, колко трябва? Направо всички ги слагаме, май. 4. 5. И още 2 10. Нали знаете, колко имаш. работата зависи от интензитета на натискане да спуска. Отказваш ли се от тази кофти жилетка, а? Да. Много добре. Аз по-лекал, защото не знам къде си намеря. Къде им стефим газинци? Искам на някой да му пръсна газа, като майска роза. Декември месец как цъфти майска роза. Декември ще бъде май. Декември ще бъде май. Изтрещалите адреналина здраво? Рано ли те скарах? Не, съм тонко. Аз те били, него го ударих, но не съм го трепал. Има ти клип, бе. Има ти клип, пазите само с козирки. Кофтиче, Трябва да сам земята гледаш. Аз лазих такъв влик. Няма нищо. Това ви даваме служебни дрехи, да могат да са умърлици като хората. Айде да бием пак ли? Колкото и да е скромно. Аре, бутилка в Финландия, какво става? Работа сериозно. Яко. Кой видях, подея така, че трепериха ръцете направо. Не, всяко му ударих. Да, адреналина, виж как изпощава здраво. Трето място е отбора на дичиите. Те получават химикали да си пишат редовно лекциите. Колко човека бях си, мама ми стара? Аз имам химикал, моля нещо друго. Еми ще има химикал. Дай ми един. На второ място, също химикали. И вие да си пишете лекциите, не сте по-долу от трето място. Вече минавате към бюлетина номер 12, зелените. Така, и първо място. Първо място отбора на червените. Който не скача е червен. Който не скача е червен. Така. Те получават и тая водчица да си е спил тук да са още пияни. Водка в Финландия прави реклама тук. И по една тениска да са почти към задница, докато играете пейнтбол. Ама раздай три, защото накрая ние се смени отбора от жълтите. Мерси! Кой е пораснал толкова, че му трябва голям номер? Сега внимание! Излъчваме още една специална награда. Шефа каза специална награда за момичетата, които бяха най-корами днеска в пейнтбол състезанието!